Скъпи приятели на Сираков ТВ, намираме се на Фотинските водопади, които се намират на 70 км от град Пазарджик, на 20 км от град Батак и на 3 км от село Фотиново. Село Фотиново се намира в Родопа планина, едно прекрасно село, и около него по Фотинската река се намират тези водопади. Това са двата водопада, първите два водопада на Фотинската река. Това е първия водопад. И малко над него е големия водопад, който скача от 20-30 метра височина в скалите. Това е едно место, което природата е създала. Виждате каква е красота. Това е може би малкото водопадче, което ви го показвам. Може би забелязвате мъсъл по скалите. А това е пътеката, по която сме дошли. Виждате как се провираме между скалите. И човек трябва да е много внимателен, за да може да премине между тази голяма скала и тук в край водата, за да не стъпне във водата и да се измокне. Но все пак ние минахме безпроблемно. Пътеката наистина е стръмна, за да слезем до реката, но все пак човек, когато има желание, спокойно може да стигне до тези водопади. Ники много зуб в момента ме снима. Ще ви го покажа и аз. Това е много запален любител фотаджия. Къде си, бе, Ники? Това е малко по-близо до водопадите. След малко втората картина ще отида и аз там по скалите да се промуша, за да ги покажа точно близо първия и втория водопад, които са малко по-голями.
време то е облачно, няма слънце, може би картината няма да бъде толкова качествена, но все пак има някаква надежда да се запознаете с тези водопади. Един ден, ако имате възможност, да дойдете, да се налюбувате, да усетите пръските на водата. И сега тръгваме по лекичка тук през тези, само да си взема бастунчето, защото без него няма да мога да отида до самия водопад, като там стоите са много, много хлъзгави, както виждате препятствията са скални, скалите са мокри, но с малко труд, ще отидем до самия втори водопад. Ето виждате при какви скали трябва да преминем. Тук има едно дърво, за което ще се хвана. Ето виждате го. И трябва много да внимавам. Аз съм стар алпинист и за мен предполагам няма да е голямо това препятствие. Ето както виждате, се стъпвам по лекичка с моето вълшебно бастунче. Да. Обувките не са ми чак толкова за туризъм. Ето вече първото плъзгане го направих. И сега съм почти, скъпи приятели, но трябва да стигна до тук. Не мога да измина 70 км и да не ви покажа това, което задръсте. Ако мога да се изкача от тази пътека, да отида и до горния водопад. Но батерията ми свършва и ужас. Защо така? Виждате, скъпи приятели. Ето това е втори водопад. Това е съвсем малки водопад. Виждате ги пръстите. Прекрасната природа. Обучението на водопадите. Хайде малко по-близо да ви покажа и този голям водопад. Виждате как водата се стели от тази голяма скала.